48 души са ранени при тежка катастрофа в немския град Ебербах, провинция Баден-Вюртемберг. 43 от тях са деца, съобщи говорителят на местната полиция. При тежкия пътен инцидент училищен автобус се удря в стената на жилищна сграда. На място са изпратени 3 спасителни хеликоптера и десетки линейки. Най-сериозно пострадали са 7 деца, които са откарани именно с хеликоптери, като 5 от тях са с опасност за живота. Останалите 41 ранени получават първа помощ в болницата в Ебербах. Сблъсъкът е бил толкова силен, че стената на сградата е разрушена. Причините за инцидента се изясняват. Известно е, че автобусът е излязъл от пътното платно, ударил няколко автомобила и се е забил в сградата. Разкрита е гореща телефонна линия, на която близките на децата могат да получат информация за състоянието им.